така, деца, отворете на 74-та страница в учебника. Днес ще учим за наречия за време. Какво са те и кога се използват? Наречията за време отговарят на въпроса кога дадено действие се извършва. Например, и така, деца, кой ще ми каже какво бяха наречията за време? Да, Калин, знаех си, че надеждата е в теб. Хайде кажи на всички тук какво бяха наречия за време. Може ли да повторите отново?